Заведете с въпроси, които сте ни изпратили отново, скъпи приятели. Тихомир Николов се интересува дали няма да видим през 2022 година от Ферари специално нещо подобно на това, което видяхме при Бар Хонда, когато техен пилот беше Бътън, който стана световен шампион. Какви са шансовете да се повтори успехът на Бътън, които на Хонда тогава, които сега станаха Мерцедес, изобщо да стане някакво разместване на пластовете? Интересен е наистина този въпрос и очакванията са именно в тази посока. Да, Ферари обявиха, че спират развитието на колата си за 2021 година, но по подобен начин се развият събитията и при част от съперниците, при Опин, при Уилямс. Също всички ресурси са насочени към 2022 година и би могло да се очаква някой от по-големите отбори, Ферари, Макларен, в по-голяма степен Мерцедес, отново да направи стъпка пред всички останали. Но дали ще се случи, според мен никой не може да каже, защото сега условията са различни от онези, които имаше през 2008-2009 година, когато Honda действително направи един страхотен автомобил, в който обаче сложиха двигател на Мерцедес и Дженсън Бътън стана световен шампион. Рубенс Барикело беше също много близо и водиха една битка във втората половина на шампионата. Да, факт е, че Ферари реално влагат най-много ресурси, може би, от водещите отбори по колата за следващия сезон, защото Red Bull и Mercedes се борят за титлата сега и малко или повече трябва да концентрират вниманието си, ако щете, дори чисто като стратегии в конкретните състезателни уикенди. Дали обаче Ферари ще изкочи напред след това, което се случва през тази година? Трудно е да се прогнозира. Факт е, че стъпките напред са направени в аеродинамика и в задвижване. Задвижванията могат да стъпят още едно стъпало нагоре преди началото на следващото първенство и буквално ще замръзнат до няколко сезона напред. Така че дали ще се случи, не знам. Но стратегията при различните отбори е различна и в някаква степен това е шанса при тази промяна на правилата да има и разместване на пластовете, да не са отново Мерцедес и Red Bull отново на върха. Макар че Red Bull, които влагат най-много ресурси в борбата в момента, гарантират, че нищо от това, което сега правят, няма да е за сметка на развитието през 2022 година, когато те така или иначе пак ще получават, примерно, частите за задвижващата система от Япония, ще сглобяват нещата в Милтън Кийнс и би трябвало да имат едно близко представяне и вече там пък се чакат идеите на Нюи, които може да дадат някаква разлика. Какво ще се случи, трудно е наистина да се предскаже. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.